Бълчик и Крушари са общините в Добричка област, в които няма да има балотаж тази неделя. Настоящият кмет Николай Ангелов получава трети управленски мандат, след като събра над 50% от гласовете на своите съграждани в Белия град и жителите на селата в общината. Нов мандат от първи тур получи и кметът на община Крушари Добри Стефанов, издигнат от ДПС. В областния град на балотаж отиват досегашният кмет Детелина Николова, издигната от ГЕРБ, и кандидатът на реформаторския блок Йордан Йорданов. В генерал Тошево също ще има балотаж, сочат окончателните резултати на местната общинска избирателна комисия. На втори тур се явяват Валентин Димитров от БСП и Ивайло Манушев от ГЕРБ. В община Добричка ще мерят сили кандидатът на ГЕРБ Светослав Димитров и издигнатият от БСП Тошко Петков. Изненадата в традиционно червената община е Димитров, който в последния момент обърна вота в своя полза, макар и с преднина от 1%. В каварна битката е между две дами, кандидатът на левицата Нина Ставрева и Галя Иванова, издигната от инициативен комитет. Разликата между двете е само 17 гласа. Досегашният кмет Цонко Цонев влиза в общинския съвет като независим. В Тервел кандидатът на БСП Живко Георгиев се изправя за нов мандат срещу Мариана Пасева от местна коалиция за нов Тервел, подкрепена от ДПС. Кандидатът на партия Движение за социален хуманизъм и досегашен кмет на Шабла Райна Бардарева отива на балотаж с Мариан Жечев от ГЕРБ.